продукти и така нататък. И започваме с хамстер. Не се шегувам. Хамстер, животното хамстер, малка мишка, която търгува криптовалути от нейната такова кейдж, как е кейдж? От нейната клетка се справя по-добре от бюфетката S&P 500. Кати Луд и дай вероятно теб. О май гад. Ей, сега ще го отворим. О май гад. Така, значи, цъкнах е тук, за да отворят Twitch-а на това, на хамстера. И, за жалост не е онлайн. 1200 фолуера. И ето има видео, с където може да видим стари видеа. За жалост, ей тия видеа, като ги отворя, не е бил онлайн. Смисъл, вади, че е out of the office. Еми, какъв е този стрим тогава? Имали сме 5 часа стрим, където нищо не се случва, нищо не мога да разбера. Но, ей тук отворих ей това видео, дай че отворим и това. Та има стари видеа, където се вижда хамстера. И ето сега. Здравейте! И добре дошли в... добре дошли, аз съм мистър Гокс, CEO и кофаундър в Гокс Capital. Искам да ви покажа, поканя на една малко обикол, колко мой офис и вижте го мишлето направо, ще обрадам отзади тези високите сгради, тип Wall Street, тип Нью Йорк. Тук лаптопа, офиса, Гокс Capital. Преди 2K ли съм казал? Не, значи по-правното е 2K, защото 10% от стоимостта ти, значи ако вашката е 200 лева, 2K, да, значи вашката като станат 1000 лева, тогава ще е 10K. Да, гледайте, гледайте. Какво офис е свързан с главния апартамент, мога да вляза и да гляда когато си искам? Това е The Wheel of Intention. Аха, тук аз избирам кой актив ще купувам и ще продавам. И в случая избрахме Cardano, забележете, докато се върти. Докато се върти. Виждате ли, се сменят криптовалутите? И избрахме Cardano, човек ще обра. И сега започвам да решаваме да купуваме или да купуваме. Това е the decision tunnel. Това са тунелите за решенията. Мога да купувам или да продавам актива, който е избран от предното такова. И тук що каза куп. Купи, купуваме кардан, човек. Отиваме към луната и след това продай. Make it rain. О май гад, невероятно. И тук може да видите последните ордери. Ето тук горе са купи, продай, купи, продай. Може да видите тук всичките асти, които имам. Трон, не знам с кой, не знам с кой. И така. Enjoy. Нека видим и другия клип. Welcome to my channel. Така, така, така. Добре. Имам чувство, че пак е също, да. За жалост. И така, явно не ги запазват видеята. Само ако го гледаш докато е нажил, тогава можеш да разбереш какво се е случило. Но е ужасно интересно. Някой, ако наистина е изпрограмирал, ако е вързал IT-ето, не е ли, когато с pressure plate, нали, когато натиснеш, да купи, не, айде, и свети в зелено, купи, купи ми Cardano. Представете ли, чакаш мишката да мине през другия тунел, за да го продадеш, да заключиш такова, to the moon, oh my god, това е невероятно, Gox Capital, те са логото тук и добавили такова тракери, невероятно, как ти иде, окей, достатъчно забавлявахме, да, това е Gox Capital. Така, продължаваме напред и вече съм сериозно, значи.